Здравейте, аз съм Весето Недева, на 60 години съм. Това е моята дъщеричка, която тръгна по моя път и се надявам, че не съжалява. Искам сега да ви кажа няколко полезни съвети от моята практика, която знаете, че аз поне 28 години работя тази работа и се срещам с много хора, които и вкъщи тренират, и заминават чужбина, взимат нашите упражнения, показваме им, играят в залата. Просто до какво сме стигнали ние в спортното си ежедневие. Значи има един мит. Много често казват, ама ние не трябва да пиеме вода по време на тренировка или вкъщи като работиме, за да не би да напълнееме и въобще, че не било полезно. Не знам откъде се е родил този мит, но водата на никой не пречи, само е полезна. А особено когато правиш енергиен разход, както е използването на упражненията, естествено организма минава в бърз режим, той е жаден. Давайте му толкова, колкото иска. Водата е полезна, пийте я по време на тренировка, след тренировка, когато пожелаете. Бог е създал за това. Следващото, искам да кажа относно храната. Значи, когато решите да си правите вкъщи упражненията или да отидете на тренировка или където и да било, важно е да знаете, че един час преди тренировка не трябва да сте яли тежки храни. Шоколадче, блокче, абсолютно нормално да си хапнете. Въпросът е и да не идвате гладни. Нали, аз съм гладувала толкова време и сега идвам и те, естествено им става лошо, пада им кръвното, не е необходимо. Ние сме създадени да се радваме на земните удоволствия. Въпросът е да ги балансираме. Тоест, един час преди тренировката няма да се надете с пици, спагети, ще си хапнете нещо и един час след тренировката е хубаво да не ядете, но да пиете. И то защо да не ядете? Когато си направите упражненията, не ви се яде, защото се отделил адреналин и дори не ви се пуши. Ще видите това нещо, опитайте го след тренировките. За екипите. Изключително важно е да ви кажа. Аз, например, се обличам втора употреба екипи и не се срамувам. Удобни са ми, качествени, но това не значи, че правя реклама на втората употреба. Искам да ви кажа, втора употреба е тениската на мъжа ви. Значи, че ако вече не я ползва, защо да не я вземете и ви става? Всичко може да сложите да играете във вас и в залата. Всекой каквото има. Ансук, тениска, бански и лятно време. Няма нищо, което да е така фрапантно, което трябва да иска задължителен екип. Единственото, което това е да има маратонка. Защото по този начин какво прави маратонката? Тя може да е от 10 лева, без значение, но тя има едно стъпало направено, за да не ти пада падьома. Т.е. да не ти пада онова малко сводче, което позволява да си здрав. Нали, знаете, има дюстабан и всичко. Ние имаме задължението, когато си правиме тренировката, т.е. упражненията вкъщи, в кабинета или където и да било, имаме задължението да останем здрави, но да бъдем и красиви. Затова единственото условие, без марка и без това е да имате хубави маратонки, удобни, да не е гуменки и боси. И забележете, в момента, в който вече сте толкова напреднали, не сте в къщи, винаги има къде да идете. Винаги може да дойдете в залата, която и да е зала. Да дойдете и при други като вас, които са стигнали на вашето ниво и искат още повече да се развиват. Никога не е късно да се започне нещо и да си върви и с нашия живот. Имам една жена, която искам да споделя на 75 години и играе в групите. Затова бъдещето е пред нас. Започваме и не се страхуваме.